Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, викам. Искам да поръчам. Искам една пица. Предлагате ли? Пици. Предлагате ли пици? Пици, да, имаме пици. Искам една голяма пица от онези за повече хора. Я пак повторите, много е лоша връзката. Откъде звъните бе хора? От Да, от небето. Искам една голяма пица. Каква пица искате? С шунка и кашкавал. И гъби? И гъбки, да. Прошуто, малка или голяма? Голяма. Прошуто голяма, добре. Също така ще искам и един таратор, ако може. Таратор? Да. Добре, да. Пърленки имате ли? Имаме пърлинка. Пърленки с магданоз. Има пърлинка има часова пърлинка с зехтин, с сирене, с кашкавал и комбинирана кашкавал и сирене. Ще може ли една с зехтин и домати? С зехтин и какво? И домати. Отгоре да сложите. Да. Домати отгоре върху пърлинката. Да. Добре. Ако може 3 броя така, 3 броя. Колко? 3? 3 броя, да. Колко броя? 3. 3 броя. Да, добре. Десерт ще искам една вафа с шоколад. Какво искате? За десерт искам вафа с шоколад троя. Може ли пак да го повторите? Извинявайте, ама наистина не се чува. Не се разбира. За десерт искам вафа с шоколад троя. С шоколад, ама какво? Вафа. Вафла? Да. Ние нямаме вафли тук. Тогава ще искам една торта с ягода и праскова. Какво? Искам една торта с ягода и прасковка. С ягода? Вие на кое заведение звъните? На заведението се казва... На кое? На вашето заведение. На вас звъним, бе.